Над 86 такта и над 30 кубика незаконни дърва е установило Държавното горско стопанство във Враца при направени 1450 проверки в държавни и горски територии. Обект на проверките са били 421 сечища, над 670 превозни средства, 112 ловци и 14 риболовци. Отделно са проверени над 270 други физически лица, пребивавали в горите. Заради нарушенията, горските са конфискували и 3 автомобила, 13 каруци, 8 моторни триона и други инструменти.